Здравейте хора, аз съм Моис и както сте видели от заглавието, това ще е последният път, в който се опитам да ви обясня как да си свалите Brawl Stars. Така, искам да ви помоля да ме слушате внимателно какво правя. Трябва първо да свалите някое приложение, което е VPN, например Tunnelberg, което е едно от тези, или Turbo VPN, или Boost VPN, или просто някакъв VPN, или Melon VPN, ако не ви става. Просто трябва да ми следвате стъпките внимателно, а не да ми пишете в коментарите как да го направя. Просто ме следвайте, няма просто как да не ви стане. Така, пускате Tunnelberg, правите си акаунт и натискате Connecting. Тук натискате OK, понеже трябва да свържа с VPN и избирате коя държава. Така, няма да избирам Канада и трябва да изберете някоя държава, в която която е излезнала играта. Или Канада, или Норвегия, или Швеция, или Дания. Това са, или мисля, че Сингапур, но не съм сигурен напълно. Така, идвате аз ще отида в Норвегия. Така, отиваме в Норвегия, зарежда се нещо, не знам какво зарежда. Ето и вече изписа, че сме в Норвегия. Така, сега отиваме трябва да си направим нов акаунт от настройките. Идваме в Google Settings, аз естествено ще спрем по, защото не искам да ми виждате имейла. Така хора, когато отидете вече в имейлите, там натискате да добавите нов имейл, в който сте в Норвегия все едно. Така, и ще направя просто някакъв имейл. Така, ще направим акаунт, create акаунт. Тук ще напишем бла бла бла. Просто трябва да направим някакъв имейл. Така. Идваме тук, пишем си някакви несъответни дати от нашите. Така, 1979, джендър няма да даваме. Така, и тук примерно ГГГГ 4, така ще 4 гъта и 4 съта. Окей, значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, така. Първата ще е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Просто правите някакъв... Окей, значи няма да стане. 1, 3, 5, 7, 9. Окей, значи... Бла, 1, 2, 3. Окей, значи ще стане сега. Добре, аз си го вече да. Начало локомотив 1, 3, 2. Така вече би трябвало да стане. Така, зарежда, правиме си акаунт. Тук сега ще ми иска номера, да. Мисля да избера канадски. Някакси, не. Ще си само номер и само да спра на база, докато го напиша. И просто не искам да ми видите номера, защото постоянно някой ще ми звъни. И така. Така хора, въведох си номера, както видяхте. Просто го въведох, изпратиха ми някакъв като SMS или нещо такова, просто за да потвърдят, че това е моят номер. Така, конфирмаме. Така, тук ето ни го имейла. Некстваме. И правим си просто нов имейл. Така, тук може да сте видели новия старият имейл, който правих за миналия клип. Ето го, ГГСС. И така, нека да отидем в Google Play. Така. И сега просто ето от тук, така, трябва да изберете новият имейл, който направихте, така, който е в, така се каже, с такова норвежко. И когато го направите с норвежко, понеже виждате, направи го с Норвегия, с норвежки VPN и както видите ми излезна Brawl Stars. Но на вас може да не ви излезне, ето вижте просто Brawl Stars. Забелязал съм, че всеки ден е различна картинката. И така, ето това беше тук. Така, ако не ви излиза, идвате тук в настройки, натискате, отивате в Apps. Отивате при Google Play магазинът, който сега ще го намеря. Само да ми заредят тук приложенията. Така.
Ето, заредиха. Слизаме надолу до Google Play Store. Натискаме го и натискаме Force Stop. Така. Force Stopваме го. Хайде, Force Stop ни се. Явно не иска да се Force Stop. Ето, Force Stopно се. И така, отивате в линка, който ще има долу в описанието и мисля, че ще ви се отвори. Отваря ви се в самата Brawl Stars. Така, сега ще избера имейла, който направих. Така, идваме тук, ggg. С 1, 2, 3, 4, 5. Май беше така. gmail.com. Така, ето това е. Така, направих, влизаме в профила, който избирате профил, така иначе не е правилна паролата. И извинявам се за излишните шумове. 132 бе. Окей, значи паролата не е такава. Всъщност 1, 2, 3, 4, 5 ли е било това? Или просто хора направо 1, 5, 6 бе. Или просто хора отивате в Google Play Store, ето така, търсите Brawl Stars. Brawl Stars. Ето и ви излиза второ место вече. И така хора, само едно важно нещо е, не изключвайте докато не минете туториал и докато не свалите самата Brawl Stars VPN-а, просто той трябва да върви, не го изключвайте. Също така ме питахте в коментарите дали може да го изтриете. Когато вече сте играли играта и тя ви тръгва, разбира се, тогава може да изтриете VPN-а и след това да върнете, да натиснете при Google Play Store Force Stop и така ще ви се върне към българския пазар. Надявам се да съм ви бил полезен и